Една секунда. Това са ми абсолютно всички скинове. Много лека смешни такива, цъкаш Майнкрафт. Раници. Кирки. Пикекс. Глайдери. Не са кой знае колко много, ама имам някои готини. Обувки нямам. Глайдери. Имам само един глайдер на Марвел, ама той нема кефи. Тук някакви глупави неща. Танци. Имам много готини танци, може да познаете кой е. И това е гриди. Тук имам още разни спреве, танци, всякакви неща съм препълнен. И да. В новия ми канал може да откривате всякакви видеа на Fortnite и такива неща.